Ко правиш това? Лодката ще влизаш да фащаш ли? Ко си вързал тук? А, риба си вързал. Да спре дъжда. Я да видим кой е това тук. А, това хубава риба си фанал днеска. Да спре дъжда, че да е заваля, не можахме да го пуснем. Чакай. Ох, чедо. Хубавец. Чакай. Чакай да снимам да ни кажат после, че не си ти. Чакай, че заваля дъжд. Само не можахме да си пуснем. Няма нищо, сега ще поправим. А? Айде, трябва да го снимаш хубаво да се види, че няма въжета, кокани, мукани, няма нищо. Кажи бе, човек. Това на кого изкара то само? А? На кого изкара? Воблер, вижда ли са? О, Хубавец. с тяло на борец. А? Още първия ден! Първия ден със старта. И откъде са рибите? От България или откъде? От България, да, и в България излизат големи риби, не само в Испания. Айде. Айде, отплува. Айде. Виждаш ли? Да, ма той е малко мътно, ама тръгна, е окей. Гладиатор! Yes! Пак вали цял ден, вали бил, майка. Няма нищо, те понякога е в дъжда кълват.